Благодаря ти много. Ще ми разкажеш ли сега какво те провокира да напишеш романа Неопитомена? Концепцията за написването на Неопитомена всъщност ми дойде като идея малко след премиерата на Ангели от Ада. Тъй като, както вече се разбра, аз написах Ангели от Ада на крехката възраст от 16 години. Бях си един абсолютен тинейджър и по време на процеса на редакция на въпросната първа книга исках максимално да се остави автентичността на историята и да не се загуби това тин настроение, бих казала. И то наистина си остава, то наистина си личи, ако някой седне и прочете книгата. Но също, както вече се разбра, издадох на 23, от 16 до 23 има доста голяма разлика в израстването и когато премиерата се случи, по-скоро малко след това осъзнах, че имам нужда да пиша за нещо повече. За нещо по-дълбоко, за нещо по-проблематично. Искаше ми се да изградя персонажи, които са недовършени, счупени. Пишеше ми се за счупени хора, които преживяват своя собствен катарзис и той се случва докато проследяваме тяхната история. И така се роди Неопитомена като концепция. Така се роди Ая.